Здравей, България! Препълнени детски отделения. Вече се чуха и призиви за грипна ваканция, там където много деца отсъстват от клас. Голям брой новозаболели. Основно грип ли е това? Да, доктор Трифон Вълков, инфекционист, когато познавате много добре в нашото студио, така че ще говорим по всички тези теми. И Ева Костова с училищен пример, преди да започнем и разговора с специалист. Има ли много болни деца в училищата? В София, 107 училище, нали така е, бе? Там си. Добро утро, да, в 107 училище се намираме. Това до мен е Данко Калапиш, директор на училището, който преди да се включим сподели, че вече процента се вдига доста осезаемо. Самият вие до преди няколко дни сте бил болен. Какъв процент от вашите ученици отсъстват в момента поради грип? Добро утро, да. Моя грип протече или вирус протече 20 дена. Приключи с бактериална инфекция, със 7-дневно лечение с антибиотик, заглъхване на уши и така нататък. Процентът е различен постоянно. Миналата седмица беше един, тази вчера беше друг, днес вече друг. Имаме класове, в които бройката вече е над 20% отсъстващи. Какво е решението на проблема според вас? Грипна ваканция сега, малко по-късно, да се бъде слята с междусрочната или онлайн обучение? Категорично онлайн обучението, почвам отзад напред, не е решение, защото във време, когато и деца, и учители са болни, някакси е нелепо да правиш онлайн обучение. Кой ще учи децата в този онлайн формат и кой точно ще бъде обучаван при положение, че децата са болни с температурата, като това са основния симптом е температура и отпадналост. Онлайн обучението не е вариант за такъв тип проблем. Вариант е на локален принцип да се взима решение за обявяване на грипна ваканция по места. Кога ще бъде и как ще бъде обявена, зависи от заболеваемостта. Каква е вашата препоръка? Моята препоръка е, както беше и преди COVID, да има ли 30% отсъстващи, да се взима решение за преминаване към грипна ваканция до намаляване на броя на заразените. Да бъде ли слята с междусрочната? Би ли усложнило това положението от гледна точка на учебния процес, да речем след това? От гледна точка на учебен процес винаги срок може да бъде удължен при необходимост, но пак казвам, нека не чакаме, ако има нужния висок процент, големия процент заболяли да чакаме сливането с междусрочна ваканция. Има ли болни ваши колеги? Имам болни мои колеги. Днес моя колега е на контролен преглед след доста сериозно усложнение следствие на заболяването. Друг мой близък колега е в болница с усложнение от грипа. Миналата седмица имахме също доста от отсъстващи колеги. Лошото е, че при възрастните хора, при нас възрастните, дава усложнения грипа. Намираме се, всъщност случайно, но се намираме точно пред вратата на кабинета. През вашия фелчър казахте, че на ден минават по няколко деца на час. Точно така. Във вчерашния ден до 2:30 фелчърката имаше 20 ученици минали с грипоподобни симптоми. И вашият апел, нещо още, което казахме, е ако има такива симптоми, да не бъдат изпращани в училище от страна на родителите, нещо с което също имате проблем. Да. Много важно нещо е, когато детето има каквито и да е грипоподобни симптоми, то да не бъде пращано в училище, защото знаете, че тези вируси се разпространяват на въздушно капков път и не е никак добър вариант болните деца да бъдат в училище при здравите. Благодаря ви. Наша проверка установи, че ситуацията, която току-що чухте, която е в 107 училище, не е много по-различна и в останалите учебни заведения в столицата. Благодарим ти. Благодарим ти. Доктор Вълков ще ни даде сега и полезни съвети. Ако имате коментар към общата обстановка, какво върлува в страната, при първи симптоми какво да взема веднага. Казахте, че много лесно може и да се изследваме вече от аптеката, като си купим нещо. Заповядайте. Доброто на вас и на вашите зрители. Ако следиме бюлетините, информационните епидемични бюлетини, не само тук в България, говоря за цяла Европа като цяло, в Европа се говори паралелно за върлуването на три варианта на респираторни вируси, говоря с завишена заболяемост. Един, разбира се, от тях е познат от последните 3 години, говоря за коронавирусната инфекция, но другите два, това са грипа и респираторно-синцитиалния вирус. Бързам само да уточня, че докато коронавируса и грипа няма разлика във
възрастта. Тоест, ние всички сме податливи за инфекция, буквално без значение на това дали човек е в месечна възраст или в напреднала възраст. Тук няма да коментираме кой как го кара, дали по-леко, дали по-тежко. То при респираторно-синцитиалния вирус до 2 годишна възраст, над 80% от децата или около 80% от децата вече имат данни за среща с този вирус. Тоест, това е инфекция, която предилекционно засяга най-малките деца. Това, че в Европа и в България, пак казвам, паралелно върлуват тези три основни вируса, това практически не изключва и другите респираторни вируси от други семейства и от други видове, които могат да доведат и водят до развитие на някаква такава катарална симптоматика, която респективно става и повод да потърсиме лекарска помощ. Дайте да видим при конкретни симптоми как трябва да действаме, защото чухме и господин Калапиш 20 дни каза, че е продължило, завършило с бактериална инфекция. Накрая осложнение явно е получил. Това нещо при всеки един човек първо трябва да кажем, че това дали е било така или не е било така, как е била потвърдена тая бактериална инфекция, нали, аз не мога да бъда сигурен като клиницист. Има си строги индивидуални правила, бих казал, при всеки един пациент, защото при всеки един пациент лечението малко или много би трябвало да бъде отнесено към самия пациент, т.е. да има индивидуален подход към него, но като говорим за основно тези вируси, които споменах преди малко, тези три, към два от тях имаме както бързи антигенни тестове, т.е. ние в рамките буквално на няколко минути можем да се ориентираме дали се касае за коронавирусна инфекция, дали се касае за грипна инфекция. Тук не включая, нали, не обсъждам PCR тестовете, за които знаете, че се изисква малко по-дълго технологично време, за да могат да станат. В аптеката да, има ли ги? Има ги. Бързи антиген, за резултат. Бързи антиген ли да го в рамките на минути. В рамките на минути. Но винаги сме казвали, че е добре, когато човек прави такова нещо, това е само ориентировачен тест. И много по-добре би било, ако един такъв тест бъде направен от специалист и резултата от него, т.е. това, което се получава фактически, бъде интерпретирано. Какво като го разбере дали е грип А или коронавирус, нещо различно ли ще вземе? Най-малко в това, че когато имаме вече потвърдена или имаме насока да мислиме за конкретна етиологична диагноза, т.е. за конкретен етиологичен причинител, има много голямо значение по отношение стартирането на противовирусната терапия. Да, при коронавируса също има такива. Едни от тях са на разположение, други от тях не са на разположение в България. Но когато говорим за грип, имаме противовирусни препарати, и то от доста време, които бързам тук само да кажа, може би това е най-така силното послание, че мястото на тези препарати е в най-кратките срокове след започването на стартирането на оплакването. Това значи това? Това означава, че когато човек... Ми вижте, грип е едно от малкото заболяване, когато говорим конкретно за грип, това е едно от малкото заболяване, при които самите пациенти дори могат да ви кажат часа, в който са разболели. И колко, тоест, има смисъл, колко рано? В периода между 24, 48 до 72 часа от началото на оплакването, ако бъде стартирана терапията с тези противовирусни препарати, говори изцяло ориентирани към грипа, ефектът от тях е много, много добър. Стопира или предотвратява осложнение, или съкращава срока на боледуване? От това човек максимално бързо да може да преболедува, респективно да бъде пресечена инфекцията, иначе казано така да го обобщиме, да бъде пресечена инфекцията, до там, разбира се, да не са стигнати до тези прословути осложненията, за които и директора на това училище споменава. Защото без значение дали е корона, без значение дали е грип, дали е респираторно-синцитиален метапневмовирус или някоя друга такава респираторна вирусна инфекция, вирусите изпълняват ролята един вид като на сапьори. Те винаги отварят пътя заради понижаване на резидентността, на защитните свойства на лигавицата, която сами по себе си представлява една своеобразна имунна бариера, те отварят пътя за развитие на вторични бактериални инфекции. Мога ли да не се заразя от грип, ако... Колко е това базово репродуктивно число, което обяснявахме при коронавирус? Един болен колко заразява? Ами вижте, много, много е променливо, защото знаете, че тук от месец ноември насам в Нью-Йорк, в някои щати в Америка се появи един нов вариант на вируса, така наречения Кракен или XBB.1.5, който към момента е най-заразният вариант на коронавирус, който е познат до момента. При коронавируса репродуктивното число в един етап от време, говоря за вариантите на Омикрон, достигна такива стойности, каквито са характерни и за морбили. Говоря, че един човек беше в състояние да зарази около 15 души. А при грипа? При грипа е от 3 до 4 души. Говоря за един, който е с симптоми, болен човек, може да зарази средно до периода, в който той самия е заразен, може да зарази около 4-5 човек. В този момент време ли е за грипна ваканция? Има вече такива гласове. Привърженик ли сте на това? Или смятате, че това е само отлагане на проблема и няма особена ефективност?
Вижте, аз не съм епидемиолог и трудно ми е да мога да коментирам подобно нещо, но мога да го кажа, поне ще се постарая, ако това има някакво значение, от гледна точка на клиниката. А това, което виждам и в вашите репортажи, а и от други места, респективно в страната, е, че и този филм ние го играхме малко по-рано с коронавируса в времето, пренапълването на отделенията. Тоест, това не цели един вид да бъдат отложени нещата в такъв начин, че да могат да бъдат предотвратени или да дойде топлия период, ако мога така да кажа, на месеците, на годините, в които това да случи. А именно да се намали точно така, да се облегчи натиска към здравната система, да се облегчи натиска към детските, към инфекциозните отделения, тъй като в биологията на тези вируси, на тези инфекции, за много кратък период от време, те могат да обхванат, както знаете, огромни маси от населението. След малко подробности в новините по някакъв инцидент с стрелба по трето РПУ. Имаме такъв сигнал. Исках подробности след малко. Връщам се пак към грипа в момента. Осложненията от грипа по-големи ли са, отколкото от коронавирус? Отслабна ли коронавируса, че да е по-безобиден вече или не? Със сигурност мога да кажа, че това, което ние наблюдавахме по време на вълните, предизвикани от алфа вариант, предизвикани от делта вариант, като клиника, това, което предизвикат вариантите на омикрон, защото до момента има над 650 различни линии само на омикрон. Само на омикрон. Субтипове само на омикрон. Далеч не са тази тежка патология, която ние виждахме, пак казвам, в сравнение с другите варианти на вируса, включая, например, виста тук делта варианта, но като осложнение на грипа, това, което беше вашия въпрос, винаги е имало и сега не е изключение от това, че при грипа се развиват, например, виста, това са, пак казвам, респираторни инфекции от бактериален тип, т.е. след самата вирусна инфекция, може да се стигне до развитие на трахити, и на бронхити, и на бронхопневмони, разбира се, засягане на други органи и системи, включително и на централна нервна система, и развитие на еменцефалити и менингоенцефалити, които са ни от най-чести осложнения именно след такава инфекция. Добре. Благодарим ви. Благодарим ви, пожелаваме ви здраве и на всички. Благодаря. В часове, в които се очаква Бургас вече да каже, че обявяват грипна епидемия. Тепърва, понеже вчера чух новините, че 90% от жителите на една китайска провинция са разболели от този нов коронавирус, ще обсъждаме и дали това ни застрашава по някакъв начин тук в Европа отново. Има препоръчителни мерки на този етап сам. Да. Добре, благодарим ви. Реклама ли следва, колеги? Да. Сега реклама.